Здравейте! Сега да поговорим за орбитите. Здравейте! Ако хвърляш топка, тя пада. Ако я хвърлиш много бързо обаче, тя пак пада, но пропуска Земята и започва да я обикаля по определена линия. Това е орбита или вечно падане. Гравитацията я дърпа надолу, а скоростта я дърпа напред. Така се получава центробежната сила. Когато силите се уравновесят, вместо да се разбиеш, ти падаш около Земята. Ето сателита около Земята с различна скорост. Колкото по-бързо, толкова по-висока и по-голяма става орбитата. Значи, сателитите са в свободно падане? Да, няма антигравитация. Просто са достатъчно бързи и им действа центробежната сила. А защо не падат от триене? Защото са над по-голямата част от атмосферата. Но в по-ниските орбити има малко въздух и това бавно сваля сателитите. Аха! Връвта е като гравитация. Дърпа към центъра. Ако въртя, обикаля. Ако спра въртенето обаче, движението спира и се удряме в Земята. Ето, това са ниски орбити. Сателита бързо обикаля. А това са високи орбити. Ето и няколко групи, наречени съзвездия сателити. Това са огромни мрежи от сателити, работещи заедно, за да предоставят интернет услуги. Запомни, орбита е баланса между гравитация и достатъчна скорост. Не е магия. Отговорете в коментарите, ако увеличиш скоростта на сателита в орбита, орбитата му по-висока или по-ниска става. А за домашно, намери колко време отнема една обиколка на Международната космическа станция и напиши в коментар защо е толкова. Ето как се извеждат в орбита сателитите Starlink. Носителят Falcon извежда втората степен към орбита. Тя е с един двигател, оптимизиран за работа в космическия вакуум. Поемайки щафетата от първата степен, втората извежда сателитите Starlink до ниска околоземна орбита LEO и ги освобождава. Ако видиш влак от светлини след изстрелване, това са нови сателити Starlink, преди да се разпръснат по орбитите си. Starlink не е само интернет. Това е LEO, мега съзвездие на ниска орбита, в което спътниците си предават данни с лазери. Все едно имаш оптичен интернет в космоса. Има и връзка с телефоните. Вече предлагат SMS-и към обикновен телефон без специална антена. Скоро абонатите ще могат да говорят свободно навсякъде. Очаквайте в следващия епизод. 3 етажа на космоса.